Оф, е гати скуката. А, то се издава си си, ще ми се да ида. И на В, ДПС, 5,7К, Gearscore. Link Achievement. Нямам Achievement, ама знам тактиките. Игнорт. Е, аз стига, бе! Здравейте, аз съм Бруталния и ако и вие сте попадали в ситуацията да искате да видите на някой райд, но да не ви пуска, защото нямате achievement, въпреки че знаете тактиките, сега ще ви покажа едно много лесно решение на този проблем. Донат Underachiever ви позволява да линквате фалшиви ачивменти и с негова помощ можете лесно да излъжете другите да ви инвайтнат в райда. С помощта на този аддон може да линкнете изпълнен или частично изпълнен ачивмент, без значение дали наистина сте го изпълнили, и ви позволява да посочите и датата, на която пише, че сте го взели. За да изтеглите аддона, натиснете линка в описанието на клипа, след това цъкнете на Other Downloads и изберете версията на лоу, за която ви трябва. Този аддон би трябвало да работи във всички сървъри, даже и в Blizzard, и е напълно позволен, така че няма опасност да ви баднат, ако го ползват. След като сте инсталирали аддона, всеки път, когато линкнете някой achievement в чата, той автоматично ще показва, че сте го изпълнили, а ако искате да си го настроите вие, то просто напишете наклонна черта UA в чата и ще ви се отвори общност в менюто на аддона. От него може да изберете дали автоматично да фалшифицира всички ачивменти, които линквате, кои ачивменти да са изключени на това правило, на коя дата да пишете, че сте изпълнили ачивмента, може даже да линквате ачивменти от чуждо име. Надявам се клипът да ви е бил полезен. За още интересни лоу клипове, абонирайте се за канал ми в YouTube.